Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Shadow HEX и както виждате, днес играме GTA 5 Online. И продължаваме с мисите, както виждате, в момента сме на Blow Up Simon. Това е първата част, има още 3 части. Днес ще изиграме 2 от тях. За следващия път ще останат последната и ще започваме направо някоя друга Go to the Rival Dealership. Да отиваме, мен. Така, ти с мен излезе или остана вътре, какво стана? Остана ми вътре в гаража. Добре, мира и 55. Охо, прескочихме класа с тръгването, браво. Good job, my friend, well played. Няма да бърза много. Ляле, това с... Jesus, да, точно така. Няма да бързам, както казах, защото не искам да умирам. Като ти да сами като ме раздупчат. Ох, тука на бюрото ми е малко лудница и... Мишката ми се удря в слушалките и просто е брутално. Почти стигнахме. Магазина за оръжие работи по време на мисия. Това не го знаех. Аз мисля, че трябва да има от абсолютно всички по-много. Толкова много пари пръснах само за оръжие, така че предполага се, че трябва да ги имам, не знам. Иначе си ми така пари, което е много хубаво, защото реално ще мога да си закупя от тия новите коли скоро. Пък да видиме. Добре. Аз съм почти тук, my friend. Брат, маска имаме ли? А, то така ли става, бе? Защо не каза по-рано? Аз ако знаех... Дай, брат, давай да си ходиме! Рън, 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 рън! А, да, то така беше! Трябваше да взривяваме! На тази мисля се взривява. Сега е време да бягаме от полицията! Само 2 звезди, оу, да. Имаше някакви гличове с тази мисия, блоуапа. Дето една кола я запазваш и после отиваш нещо, я правиш там и... Добре, браво, че ми помогна да обърна посоката. Тука знаеш кога ще ни намерят? Тука няма да ни намерят никога. Поне се надявам, брат. А, готово! Е, то точно до това ни... спауна, супер. А! Това не го знаех, че има такова да се движи. Брат, обърка посоката. Бум! Бейч. Саймън! Перфект, перфект! Дай сега киндите, брат. Ние киндите искаме, не искаме друго. 15 GP. 6000. Това се чисто заслужава тази мисия за толкова малко време да вземе 6000. И така, хора, решиха сме на мисията и сега започваме с Beast Out. Така че, за какво нормал, бе? А, брат, искам да си ги играя на нормал. Плиз, а така. Започваме. Защо всички са с маски, само аз не съм? Fuck my life. Ева, чичо монстър. Това е двуместо, кой първи ще се качи? Никой? Rescue Gustavo. Къде то спичве? What the fuck? Gustavo! Ще шибам, брат, ще шибам. Ти си по-далеч от майната си, честно. Някво... Абе,
Не ли мога по-далеч да го спауна тоя пич? Това е някакъв негър, Густаво, брат. Тая кола защо... Защо мина под земята? Та фак. Не знам дали от тук ще е по-пряко или ще бъде по-добре, ако минеме и го пресрещнеме. Я да видя. Да. Ще бъде по-лесно да минеме да го пресрещаме. Според мен. Опа! Брат, съжалявам. Тук е само 4 мили. Защото там ако минаваме, той ще стигне почти от другата страна и няма да има реално смисъл да минавам от там. Не знам дали... Да, монстър идва зад мене. Той пак защо се движи с мотора, брат? С мотора виждаш какво става, леко го бъснах и... Човека отиде. Трябва да си присаждаш на нови стави. Не да си присаждаш, просто му сме на ставите. Фак. Еее, шофьор! Пияница такава! Ще ме бутне. И сега... Яме дали мистер Густаво е тука... Да. Окей, окей. Време е да го спипаме. Сега само газ по магистралата. Монстърът с това бати, не знам докъде ще стигне. Но... Доста бързо ще стигнеме. Не е много бързо той. За такива дълги разстояния може да взема и друга кола. Но сам е спална с зенторното. Охо, завил ми се свят ужас. Охо! Защо не можеш да удари 200? Това ще е епик, ако можеш да удари 200. Ай, брат, той да не е от другата страна. Оу, фак. Добре, все още не го виждаме. Сега ще те спасиме, брат. Е, не ме стреляй, бе! Как му толкова бързо батито, бе? Та фак. Шш! Ще скъсам, ей. Нали знаеш, че ти си ми точно на един куршум? Мирай малко, почти го пресрещахме. Оп, май го виждам. Да, ей, сега се появи. Опа. Ето го. I came in like a wrecking ball. Качвай се! Окей, окей, докей, докей, докей! Газ до дука! Полицията! Те не ме виждат. Но, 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 но. Оле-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 ле
Фак! Е, видяха ме и тука. Три звезди, брат. Кога ще избягам аз от три звезди, бе? Той пак им показва средни пръстове. Густаво! Пейсов шит, че викаш на баща ти. А виж го! What the fuck, бе? Това е мати ужаса. Той е на паса им показва средни пръстове. Защо, брат? Абе, че да си карам аз по... релсите пък. Се правя на влак, бе, какво? Само да не ме...
Да не ме пресрещне влака. Защото има такъв шанс. Най-добре ще е, ако е зад мен. Е, край, избягах им вече. Всеки момент че... Ужас! Къде на къде минават от там? А, добре, изчезнаха. Ужас! Защо за бога полицая мина от там? Добре, брат, сега ще оставя там където трябва. И после си живее живота. Леле, не ми карайте полицията, пичове! Аз хубаво им избягах, вие са... Виждам, че не сте избягали, ама... Оу, фак. Шита, бе, тихо, бе! А, това е монстъра! Брат, сериозно ли си взел полицейска кола? Ти си ненормален. 4 мили! Къде трябва да те закарам аз, бе? Това обаче са истински полицай. Да нареда стики бомб, снявам парсимите мани сини, че щях да налепя по земята. Охо, бушчето. Аз в началото мислих, че това е гостава, дето го бият, пък после ми показва, че е лош, кога гледам това бил полицай. И също си нямах да идея, че това е полицай, то не си личи. Те го бият, пребиват го и аз седя и гледам и нито им помагам, нито нищо и накрая просто го стрелнах и човека си замина горкия. Тидит! Крадец на свобода! Хай! То с червеното, what the fuck? Не. Защо той с червено ми седи на картата? Оу, той е някакъв от полицията. Познавате го, Ставо! Ти си известен мадърфакър. Чакай за. Ето един за тебе. Покажи един за мене. Покажи, бе! Нали те спа... Не, Густаво! Брат, жив ли си? Ах, направих... Направих ебати глупоста. Цъкнах F! Не, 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 не го газете, не го газете, не, не го газете, не го газете, Густаво ми е ценен, брат! Качвай се. И топа нашия... С мен се хвърли. Еба си лудия тип. Ако беше умрял полицейски. Защо ме стрелят? Монстъре! Брат, разкарай се, ще ми навлечеш неприятности. Ужас. Де ли си пътя, човек? Караш ми куките на тука. Майко, мила. А така и Густаво се завръща със средните пръсти. Ов, човек, тебе трябва да откарам на ма... Ей, полиция! Не, бе, Густаво, спри с тия средни пръстове, бе! Как така не ме подгони, бе? Принципно, като се блъсна в патрука, винаги ме гони. Изварих еба си късмета. Монстре, вместо да ми помагаш, по-добре махни се, защото ми пречиш. Ще ме подгонят и после се става лошо, пак трябва бягам. Аз тъкно минах мисля почти. Ох, жено! Ей, брат, те затова не исках да има полиция около мен, защото гей, блъснах някаква крава тука и... Сега ще ме гони полицията, брат. Ей, съжалявам, ограда, рип. Една звезда, ама една пак ще ми прецака нещата. Да, тук ако се качат на една звезда, просто правим евала. Поне спирачката държи. Това е много добър тест за нашата спирачка. Нари го става. Брат, кажи нещо, де! Седиш и показваш среди пръстове, къв си ти? Е, батичо. А, не, хеликоптери! Не казвам, че ще дойдат на тук, де, ама... Имат шанс, май. Добре, а не, хеликоптера само изчезна. О, в тази звезда им чувството, че изчезва по-бързо, по-бавно от не знам какво. Айде, изчезни, бе! Една звезда е! Трябваше отдавна да е изчезнала. Сериозно?
Ох, добре, най-накрая изчезна. Не! Точно това се моли да не става. Оу! На една миля съм се ударечил. Монстаре! Разкари се тук, ако ми носиш полиция отново! Брат. Тук няма ли къде да се мине, бе? Няма ли нещо с кокче, бе? Знаех си, че ще има някакъв път, аз няма да заобикалям като някой бълък от толкова много. Абе, човек, ти тука ли живееш, бе? Кво е това скривалище, бе? О, oh, yeah. Най-накрая минахме проклетата мисия след 1000 години мъчение, просто беше ужас. Но 17 000 мисля, че си заслужаваше и 3900 лева. Та хора, това ще бъде всичко от това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, мога да го хареса, оставете ми коментар и разтъмурите за моят канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте, че всичките линкове към социалните ми мрежи са в описанието и ако искате, можете да отидете и да ме последвате там. Бори чак с мен, ще си ме следващия клип. Чао!